Върти ли камерата? Сега ако се чудите, що тъй са клати, нали? Що съм на люлката и съм се опънал. Босчек. И той ще живее 100 години. Пък аз съм забил котва на стола. Айрянчи. Сладко. Питките ги чакаме от кораба. Кораба, други готваче, готви. Готви на газ, защото няма ток цяло село. А не, сори град. И дичи се обидят. Тето пък на обяд ще въртим, ни се знаем. Всеки ден готвим различно. Изчерпахме се. Свински котлети с кашкавал пане. Мастика с айрян. На батка. Да те фокусирам да те видят хората как си ми брадясал. Как съм брадясал? То не е, че и аз съм. Стига толкова, друг път още. Ай, чао, чао.